здравейте, аз съм Джисъм Братлюис и идвам директно от моята планета в Playground. Тук не е зоологическата градина, защото до мен има един огромен сон. Тук до мен са едни страхотни момичета, които се казват Поли. Поли и Милена. Поли и Милена. С коя песен искате да поздравите? Ти си With Your Love на Шерил някоя си. Шерлойд, да. Добре, окей. Има ли някой по-специален, който искате да поздравите? Да, приятеля ми и... На колко години е? На 21. Откъде? От София. Добре. А ти има ли някой, който искаш да поздравиш? Него. Пак него? Да, той ми е приятел сам. Какво става тук? Какви са тези приятелства? Добре, ще ги уточним ти неща на по-късен етап. Окей, вие гледате Шерлойд, yeah.